Най-гениалният ум на 20 век Алберт Айнщайн казва, че има само три начина да спечелиш от едно казино. Първо да го купиш, второ да го продадеш и трето да го ограбиш. Друг шанс няма. В тази връзка хазартната зависимост е патологично разстройство. Това е болест. Както повечето болести, тя може да се лекува. Следващите десетина минути ще ви представим модела за лечение на зависимости, който най-вече има приложение в България. Вижте анонимното свидетелство на един млад мъж, който е бил на ръба да фалира напълно поради пристрастеност към хазарт. Как се е измъкнал и как се лекува сега? Първо беше, пак казвам, с мачове, нали, имах колеги, които залагаха на мачове и след това реших и аз да опитам. И както винаги, нали, в началото всичко е цветя и роза. След това обаче следват големите проблеми. Когато печели човек, усеща удоволствие, смисъл, адреналин, определено. Но просто, пак казвам, това е за много кратък период от време. Просто защото след това последствията са много сериозни. Кога вие за първи път разбрахте, че сте зависим от хазарта? Ами в момента, в който просто не можех да спра реално. Тогава установих, че имам проблем. И то сериозно. И вече след това, просто в момента, в който се стигна до крайност. Какъв вид крайност? Финансови крайности. Са отделяне на кредити, за да може да се залага и така нататък. Много хора заклеймяват зависимите, независимо зависимостта им. Просто трябва да разберат, че това е нещо, което човек не може да контролира. Поне докато не потърси помощ от професионалист. Съпругата ми започва да говори с мен. Опита се да ми помогне по всякакъв начин. И просто това беше сламката, за която аз се хванах като ударник. Семейството ми ме подкрепи изцяло в този тежък момент, ако мога да го кажа. И заради тях реално съм чисто от 7 месеца. И просто за мен хората трябва да влезнат в обувките на зависимия. Да се поставят на негово място и да преосмислят начина си, по който заклеймяват хората. И в тази група хората винаги помагат, гледат на пациентите с добро око, нали, не ги заклеймяват, както в повечето случаи се случва. Помагат по абсолютно всякакви начини на човек да установи проблема си първо, след това начин, по който да се справи с него и най-важното, което е след това да се научи да живее с него. Понеже много хора си мислят, че това едва ли не е някаква чума и човек не може да живее с нея. Не, напротив, има някакви ограничения, но не е нещо, което, без което човек не може. Мога да кажа, че най-важното за един зависим, който иска да се излекува, е, че трябва да установи, че има проблем. И да си го признае. В момента, в който го установи и си признае проблемите и зависимостите и страданията, човек има шанс за положение и за новостта. При мен се случи така, аз вече от 7 месеца не съм чист и се чувствам страхотно. Захапваме веднага темата, подадена от репортажа. При нас е Людмила Зафирова. Тя е ръководител на програмата 28 дни за да си чист. Да припомним, вие гостувахте в това предаване преди миналата година. Всъщност говорихме за началото на програмата, която засяга зависимите от алкохол, наркотици и хазарт. Сега се радвате на първите си абсолвенти в програмата. Как тяхната терапия продължава, нали така? Да, вече приключиха доста абсолвенти, така да кажем. Мога да се похваля, че около 60 човека вече са чисти. Нито пият, нито играят, нито взимат наркотици. Това е голям успех. Работиме вече така от септември, реално, защото юли и август все пак работихме с много малки групи, по 4-5 човека, защото нашите терапевти малко тренираха, може да се каже, под окото на нашите обучители. Но сега вече имаме по една-две групи и мога така само да се радвам, че програмата набира сила. Защо акцентът е върху хазарта този път? Защо акцентът е върху хазарта? Защото това е една зависимост, която много бързо се развива. Хората смятат, че другите зависимости са тежки, като алкохол, дрога, медикаменти. А се оказва, че въпреки, че човек не взима тези активни вещества, които дават някакво опиянение, да кажем, на човека, самият организъм произвежда толкова много допамин,
или адреналин, защото когато играем, това е такава възбуда, това е такава радост. Аз печеля, аз винаги ще печеля. И в този момент организъм направо изхвърля такива количества допамин, че човек започва само да мечтае за това. Аз искам да играя. Започва и да губи. Но този бетон, аз ще спечеля, стои в главата му. И това е най-големия проблем, който трябва да се разбие по време на терапия. Например, правени са едни изследвания с плъхове. Даваме на плъхчо една ръчка, която той натиска. И там му пускат един ток, който прави го весел, щастлив, получава именно големи дози допамин. Значи този плъх натиска тази пръчка, докато не умре, до смърт. По същия начин е и с човек комарджия. Играе, играе, докато не остане гол, сам, също стига до смърт, отива, например, на Аспарухов мост и се хвърля. Това е... Значи това е зависимост, която развиваме към допамина, адреналина, което е физическо предпоставка. С други думи, то си е болест. То си е болест, да. Добре, а всеки досег до хазарта ли е предпоставка за развиване на зависимост? Или кога, къде е границата? Как да разбере един човек, че вече нещата са много сериозни? Вижте какво. Проблемът е такъв, че то става много постепенно. Както с всички болести. Говоря за зависимости. Първо, отиваш някъде, играеш, харесва ти, печелиш, смяташ, че това е много хубав момент да продължиш така, защото това са лесни пари. Изобщо не си даваш сметка за това, че на следващия ден си в някаква депресия, отново те тегли въпросното касино или да поиграеш на телефон, да направиш някои залози. Това е едно и също. И какво се получава? В един момент вече човек чувства принуда. Това вече е втори етап. Ти вече без това не можеш. Като този плъх. Отиваш там на всяка цена. Нямаш пари, взимаш на заем. Нямаш пари, започваш да крадеш. Нямаш пари, отиваш, взимаш вещи от къщи, започваш да изнасяш. И така нататък. Значи вече имаме тази принуда. Какво следва понатам? Какво следва сега? Близките каква роля играят в този процес? Ами близките някъде тук започват да се включват, защото близки кога забелязват, че един човек има проблеми с хазарт. Виждат, работи на три места, все няма пари, все взима на заем. Но някак си това още някой го забелязва, другите не. Но все пак, когато вече почнат да идват кредиторите и казват, че вашият син тук има 10 000, вашата дъщеря има тук 30, и тогава започва проблемът. И тогава близките започват да ни звънят. Моля, помогнете, моят син е зависим, продавам последната нива, за да изплатя негови кредити. И ние тук поставяме един сериозен въпрос. Вие, ако обичате толкова с вашият син, вие не дейте да продавате тази последната нива, а опитайте да го пратите на лечението, той след като се оправи, той ще подпише споразумение с кредиторите и сам ще ги изплаща тези пари. Защото това е криво разбрана обич. С други думи и погледнато, ти не виждаш детето си, защото ти, непрекъснато му плащайки кредити и давайки му пари, ти го тласкаш именно към това дъно, към най-лошото. А как протича лечението, поне в първите си етапи? Има ли някакъв такъв същия момент, като при останалите, на детоксикация, изчистване на организма от, привикване, от нещо? Привикване, съпротива? Значи винаги има съпротива и затова именно семейство играе огромна роля. Винаги семейство трябва да някак си да тласне той човек да дойде да се лекува. Но когато дойде такъв човек при нас, той първо му се прави един такъв негов личен план на лечение. Виждаме какви при него са проблеми, къде са му личности, дефицити, какъв му е ресурса. И това се прави по време на индивидуална терапия, която е 3 пъти в седмица. Освен това, този човек участва в групите. Тези групи има ги всеки ден по 3, по 4 групи, където се говори за деструкция, за надграждане на личността, за идентичността, кой съм аз, защо правя това. И това лечение трае именно тези 28 дена. Но с това не свършва. Като свърша тези 28 дни, имаме работилници. Всяка неделя в 11 часа идват нашите вече завършили абсолвенти,
за да отново припомнят или да ни разкажат как се адаптират към действителността, как се справят именно с хазартен глад, наркотичен глад, алкохолен глад. Особено до 6 месеца това от изключително значение. Има ли голяма успеваемост? Връщат ли се някой към старите си навици? Ами, мога да ви кажа, че тук имаме направо успеваемост като по учебник. Нашата успеваемост стига до 80%. Даже и повече. Имаме групи, които на 100% са чисти. Имаме вече доста хора, които са по 6-7 месеца, които не употребяват или не играят, което е добър резултат, но тук има, вие загаднахте за семейството. Ние правиме още един стълб имаме. Това работа с близките. Всяка сряда от 6:30 вечерта онлайн близките на хора, които са при нас в клиника, имат своеобразна терапия, защото те също много са измъчени, пострадали, не знаят как да посрещнат тези хора, като се върнат от терапия. А те се връщат коренно променени, защото те са подложени на тези 200 часа терапия. Разбираме, че решението на този проблем, който е много сериозен и обществено значим, зависи не само от така, обучителите, зависи от човека, който се е подложил, и от неговите близки. Много зависи от мотивацията. И от защото това, като дойде човек само да стои като куфар в багажното, защото гаджето докарва приятелката си и казва, оставаш тука, излъгал я, че тя отива на спа. Нали разбирате, че тук мотивация няма да може. Ако да човек не иска сам да си помогне, няма все как. Все пак да стане. Трябва да има поне минимално желание, че човек иска вече да приключи с този проблем. Много ви благодарим. Много ви благодарим за този разговор, госпожо Зафирова.